Здравей, аз съм Руми, това е тренировка за долна част с плъзгане. Обикновено стъпвам върху кърпа и плъзвам отстрани напред-назад. Този път съм по чорапи, които страхотно се пазарят на плъзмина и паркет. Ако си с мокет или килим, използвай еднократни пластмасови чини, стъпваш върху тях и те страхотно се пазарят върху текстил. Аз съм добре разгрявам. Пускам таймера, ще работим 50 секунди. Първото упражнение е тук една път с плъзгане. Ако с плъзгане е трудно, изпълнявай стъпка и обикновен напът. Хайде! Плъзгаме страни и връщаме. Плъзгаме и връщаме. И ако искаш да включиш цялото тяло, можем да включим и ръцете с сила сгъваме. Разгъваме с сила, с сила сгъваме. Лявото понава на гринтивен тем. Стрени усъкваме. Бавно и контролирано. С сила разгъваме, с сила сгъваме. Само ако искаш да включиш ръцете, нищо това е тренировка с долна част от емоцията на тук. Страхотно упражнение за тъпката и за бедрата. И тук стягаш корема седем, подигаш нагоре, с сив закопчаваш. Почиваме и плъзгаме до десен крак. Хайде, готови. Плъзгаме, изправяме. Плъзгаме страни и изправяме. И който иска ключва и ръце. И може трябва да наречим напред зад пръстите на краката. Мисля, че упражнението трябва постелка или нещо, което да копира таса, така че не се пазареш. Издишиш, издишиш. Лева на пода. Подигаме хранша за мост и разтваряме с плъзгане и с плъзгане събираме. Опитваме докато да е максимално високо. Ако е трудно това, изпълнявай само мост. Просто трудно упражнение. За следващото упражнение ще трябва да спорим. Нека напред. Те са по-низки, нещо по-високо като стол. Ще сядаме и ще се изправяме. Издишаш на трудното. В момента събирането ми е по-трудно. Опитваш се да задържиш и ханаше горе. Не се притеснявай, ако пада долу, защото е трудно. Изправяме се бавно на мисля за ние след. И вземаме стола. Вземаме си мярката. Сядаме на стола. И се вземаме мярката. И изправяме. Плъзваме напред. Това коляно повертира много напред. Сядаме на ръба на стола. И ханша силно назад. Сядаме. С ханша назад. А не с коляното напред. Ханша назад. И опитай сега да изтеглиш корема нагоре. И корем включваме. Тегли пупа, седна се кача нагоре. И издишаш. И стягаш корема. Това е едно от упражнението. Което ми помогна да прибера корема. След раждане. Нямам предвид седнато на стол. Издишането и прибиране на пупа нагоре. Пупа нагоре. Издишам и сега закопчавам цип с пупа. Това даже не тръгва от пупа, а под него. Пупа.
се изсървай. Следно. Сега на тренировка с ползване се получи, ще разбереш как да съчетаеш с другите ми тренировки. Абонирай се за моя безплатен фитнес календар. Абонирай се на сайта ми абсолютно безплатно. Ако това видео ти е харесало, дай ми палец нагоре. Давайте прекрасен ден!